действително се превърна в едно така културно средище, особено след като общинската управа с съдействието, разбира се, на кмета, на този толкова активен и симпатичен човек, господин Николов, който те взе това прекрасно решение да се направи филиал на Художествената академия. Това е повод, да, аз доста често идвам на практика по един път в месеца. Ми се случва, когато текат семестрите, когато тече учебния процес, идвам в Бургас и действително забелязвам следа вече и културния живот в града. Културно средище, невероятен град, прекрасен град, просто с най-хубавата морска градина. Много очарование, много така респектира с подредбата, с чистотата, с отношението на хората. Оказва се, че това е петата изложба, която правим съвместно с галерия Пролет. И аз първо бих искал наистина да започна с това, че така благодаря за доверието и за гостоприемството, което ми оказва галерията, за да мога да се срещна все пак с една просветена и доброжелателна публика, каквато е бургаската, тъй като до сега не съм имал никакви поводи да бъда разочарован от това, което съм правил тук. Галерия Пролет е много одухотворено пространство и с една прекрасна традиция да показва сериозно българско изкуство. Тя работи с едни от най-добрите български художници. За съжаление, загубихме наскоро двама от тях, но за това няколко думи малко по-късно. Всъщност, изложбата е продължение на моите опити и моите упражнения по живопис. Така съм я и кръстил. Но с една малка разлика, че този път я посвещавам точно на тези двама скъпи за мен и за галерията покойници. И това са моят учител, професор Светлин Русев, който освен учител беше мой ментор. Действително, казвам го абсолютно съзнателно, защото просто така той винаги ме е водил в всяко едно отношение. И нравствено, и естетическо, и наистина във всяко едно отношение. Беше и мой приятел. И съжалявам, наистина много тежко съжалявам за тази загуба. Може би най, както съм и написал в текста, не може би, а най-полифоничният съвременен български художник. И това го казвам с абсолютно ясно съзнание, че е точно така. За съжаление го загубихме. Изключителен артист. И като художник, като артист, и като гражданин. Играя си с текстурата, с релефа.